Гласът ми е по-тих. Така че това ще помогне да бъде по-достъпно и по-чуваемо за всеки от вас. Не съм облечена в зелено, тъй като вчера, които са присъствали на лекцията на Марияна Мърфова, тя имахме удоволствието да ни запознае кой какъв елемент е. В зависимост от годината на раждане, числото, което завършва на нашата рождена година, тъй като моето число е 5, се оказа, че съм елемент дърво, а цветът на елемента дърво е зелено. Така че много бързо избрах с какво да съм облечена днес. Темата невидимия код е малко казва, че мистично и може би сте си задали въпроса какво толкова невидимо има, след като сме толкова видими. Чудя се, ще започна с един въпрос към вас. Дали си спомняте, когато сте били по-млади, особено в момента, периода на вашето детство и тинейджърство, дали сте си казвали, дали сте си мислили, аз няма да правя така, няма да правя като майка си, като баща си, няма да се държа по този начин. Особено когато сте закъснявали вечер и сте искали да останете по-късно, предполагам всеки от вас е казал, аз ще бъда различен или различна. Има ли такива сред вас? Да. Така че и аз се бях така. С времето обаче се оказа, че голяма част от нещата ги повтарям. Все още продължавам да ги повтарям. Но пък е хубаво, че имаме тази информация, какво информира като личности. И така да се върна в моя тинейджърски период, когато реших, аз ще бъда малко по-различна или повече, но със сигурност ще бъда по-добра. И със сигурност ще правя други неща. И къде да го направя, как да се формирам, тогава бяха книгите, малко телевизия, някои филми. И четейки и образовайки се, добивайки знания, всъщност с времето разбрах, че стигнах от тези първите 7 години, които са най-важни. И това е времето, в което ние добиваме моделите от всъщност семейството, от семейната, социалната среда, всичко, което се случва около нас. Добре, казах с първите 7 години. Толкова в този период разбрах, че и 9 месеца в утробата на майката са много важни също. Забравих презентацията. 9 месеца. Вчера също някои от лекторите споменаваха какво чувства майката, какво усеща, какво се храни, какъв въздух диша. Всичко това е много важно. И всеки от вас го знае, предполагам вече. Има достатъчно информация. Тук има млади майки сред нас, които родително имат в глава. Така е, това е важно. Но какво се случи преди няколко години? Попаднах, най-вероятно не случайно, на едно обучение, а след това и книга намерих. Съм посочила Recall Healing. Превод означава да се лекуваме чрез припомняне на Жилбер Карено. В тази книга всъщност е много добре описано, че всъщност нашето съществуване започва дори и преди да се срещнете яйцеклетката с сперматозоида, преди да е процес на оплождане. И как някой е стигнал до този извод? Всъщност, това е теория на Марк Печек, се казва човекът, който е формулирал теорията, че нашето формиране започва още преди зачатието. Всъщност съществува един вселенски принцип, вселенски закон, че всяко нещо преди да бъде материално, преди тази стойка да бъде създадена, преди стола, преди показалката, е било в нематериална форма. Някой е решил, че може да има по-удобна показалка и няма нужда да стоя постоянно до екрана. Може да създаде нещо, което прилича на това първото и да бъде по-удобно. Първо е дошла идеята, първо е дошла програмата и кода в главата ми и след това е трениран материално. И тъй като ние сме част от Вселената, ние направим едно изключение. По същия начин
нашите бъдещи родители, още преди дори понякога да се познавали, са си представили, аз ще имам дете. Гледам към сега, тъй като най-вероятно така най-близо до този момент и си е представила какво ще бъде това дете. Всичко най-добро, всичко най-хубаво, всичко, което според нейните виждания и представи. И тя е заложила тази програма. Тя е направила така пощавулника в това какво ще бъде нейното дете. Както и всеки от нас, също така съм си заложила, когато имам дете. И колкото по-наближава този момент, толкова повече се засилваме мислите. И правим една програма, създаваме един план. И този план обикновено се изпълнява, ако не целият, то в една част остава. Ето това е, позволила съм си да взема от книгата една снимка, една илюстрация, където виждате, че установили са, че общо взето 9 месеца преди срещата. Нямам идея на този етап, нямам знанието защо точно тези 9 месеца, може би не съм попаднала на подходяща литература все още, но това сме ние. 9 месеца преди зачатието, 9 месеца по време на бременността и първата една година е особено важна също, защото е установено, че ние преповтаряме това, което се е случвало. Ако дам така да ползва един пример, много се случва с зекване на дете. Това е много добра илюстрация. Когато детето започва на 5-6 година от нищото така да зеква и да става, иска да говори по-бързо и по-бързо, по някаква причина, когато е притеснено. Какво се оказва? Майката, когато е била в 5-6 месец, тя е лежала за задържане. И когато се ражда детето, тя така, по времето, споминавала нееднократно и близките, и бързо, малко по-рано се е родило. Ти те бързаш, ти се бързаш да се родиш, бързаш да излезеш по-рано. И някак се получава това предповтаряне в 5-6 месец, 5-6 година от нищото е започнало. Има, разбира се, начин това да се... Има добре дума с звука. Има проблем с звука, не можете да разберете, просто ще се опитам да изгърня като компенсаторите. То се чува и без звука. Добре, пахна микрофона. Сега ще дойде. Нищо ще продължа, аз ще се опитам да говоря по-силно. Сега ще дойдете, ще говоря, може би микрофона много повече, така по-редата на устата. Добре, и докато изчакваме, всъщност ние повтаряме и ако нещо се е случило във втори-трети месец, много вероятно ще се появи в първата година на втория-третия месец. Но по-ясно става това. Първата, втората година, след това ще бъде 10-11 година и така нататък. Има една повторяемост. Но всъщност тук малко се разсеяхме ние точно това и целият предметно е част от всичко. Може би е важно да го знаете, че ако нещо все още ви се повтаря в някаква периодичност, може да го потърсите назад. И затова е много важно да знаем какво се е случвало с нашите родители в тези моменти, 9 месеца преди и 9 месеца по време. Сега като говоря, чувате ли ме? Да. Добре, да продължим така. И там съм си позволила да сложа един надпис името. Някъде, когато е заченато детето, някои от майките избира името, някои от майките дори по-рано са си решили как ще се казва това дете, но обикновено по време на бременността ние избираме име на детето. Всъщност правим там и едно кодиране, което съвсем неосъзнато е много въздействащо по-късно и се остава един траен отпечатък по време на нашия живот през цялото време. Ще продължа и малко по-нататък ще ви разкажа какво имам предвид, а тези, които се включат в работилничката, ще имат възможността и да го материализират на листа какво и как се случва, ще се научат да го ползват и след това. Така, първата година е минала и започва активната дейност на детето и през цялото време е заобиколено от семейството, от най-близките хора. И през това време всеки дава най-доброто от себе си, за какво
всичко, като бяла дъска, като празна дъска. Чула ли сме този израз със сигурност? Ще прехвърля на този слайд. Любимата тема на психолозите за съзнанието и за подсъзнанието, на терапевтите. Какво се случва? Всичко, което е видимо, всичко, което сами сме си събрали през живота като информация съзнателно, това е съзнанието ни. И всичко друго, което е достигнало при нас през нея първи месеци и преди зачатието и по време на бременността и първата ни годинка, и не само първата ни годинка, е нашето несъзнаване. И нашето съзнание работи линейно по причинно-следствени връзки. Чудех се как да поднеса цялата информация, тъй като никак не е малко и се опитах, имаме ограничение във времето, да я събера в 40-45 минутки и съм подготвила и някои илюстрации, които да помогнат да разберете целият процес, какво се случва с нас. Тук има една приказна героиня. И разпознавате ли коя е тя? Снежанка. Съгласни ли сме всички? Шерлок Холмс. Значи има и Шерлок Холмс, да. За тези, които не са видяли Шерлок Холмс, и го казал тя. Ето елата, стека. Но всъщност акцента не е Шерлок Холмс. Акцентът е, че имаме Снежанка. Обаче дали е Снежанка, колкото и да сте убедени в момента, и аз така леко направих отношението, че е приказна героиня, имаме само панделката, само устните и прическата, специфичните елементи от изображението на Снежанка, което сме виждали всички. Като деца и като възрастни са в филмчета, в приказки, илюстрации. Така че нашето съзнание, какво значи работи линейно? То му е достатъчно да има един категоричен сигурен признак, два, и оттам нататък всичко се подрежда по презумпция. Оттам нататък се подрежда на база на вашия минал опит, предишен опит. Може да е личен опит ваш, може да бъде и на базата на опита, който са предали вашите родители, хората около вас, значимите възрастни. И вие автоматично се построявате историята от там нататък. По същия начин е, когато има някакво събитие, някаква ситуация, всеки от нас я вижда по различен начин, дори с малки нюанси на разлика, но има разлика, тъй като всеки от нас има предишен минал опит. Тук има и още една. Това дали има и Шерлок Холмс, и него може да видим, но аз съм направила предварителния фокус, така, че имаме приказна героиня. И цяло се вижда много приказната героиня. Повечето хора. Така, тук какво виждате? Жена. Котка, жена. Котка, жена. Котка, мишка, сиреце. Да, има много такива картини, може да намерите навсякъде. Сигурно сте попадали в социалните мрежи, как има графики, първото животно, което видите, първото нещо, което видите и така нататък. Какво се случва? Как за някой от вас, с тези, които са видяли, тук е мишката, дали точно е мишката, тук е котката, иначе това е окото, това са устните, чушка. Да. Как става така, че освен чесън, какво може да бъде още? Нос. Нос. Още? Лапичката на котката. Да, ето някой дори малко по-късно е разпознаваем като лапичка на котката. Ако в момента сте малко по-гладни, това може да бъде някакъв вид сирене, може да бъде здраве масло, може да бъде злато. Ако очаквате подгодеш, това няма да бъде обицание, ще бъде пръстен и така нататък. Всъщност, видяхте ли там? Успяхте ли? Да. Виждам, че се съсредоточено така гледате. И е много интересно, тези илюстрации са много интересни, тези изображения, защото ни показват как работи нашето съзнание. То може да бъде само в една точка. То не може да бъде на много места едновременно. И така е в нашето ежедневие. Ние може да бъдем добри, много добри в едно нещо. Ще има хора, които си казват, да, аз мога да правя някакви неща едновременно. Да, не може да правим някакви неща, но ще сме пълноценни в едно. Тъй като фокуса ни може да бъде само на едно място. И
можем да видим единствено или само жената, или само котката с мишката, или така. Така че стана ли ви какво значи това, да мога да виждам аз едно. И за разлика обаче от нашето... За разлика от нашето съзнание, нашето несъзнавано, за мен лично е по-правилно несъзнавано, а не подсъзнание, защото то си е в нас, но ние не го осъзнаваме през повечето време. Дори и сега след тази лекция, когато научите някои неща за себе си, нови, ще ви бъде трудно да ги прилагате. Просто така сме формирани, така сме устроени. Какво значи, че то е квантово? Квантово е, че всичко може да съществува без противоречие. Всичко може да бъде едновременно в една точка и аз нямам никакви противоречия с това. Това може да бъде едновременно и голямо и малко, и сиво, по-светло, и по-тъмно, и красиво, и грозно, и за мен аз нямам противоречия. Частичката не съществува. Както котката на Шродингер, тя едновременно жива и умряла. Всъщност в кой момент аз ще избера да отворя. Това е. Всъщност, както преди малко казах, дали в момента съм гладна или не, аз ще видя, дали ще видя храна там, или ще видя просто един предмет в изображението. Моята потребност определя какво ще видя в даден момент. Когато сме обаче квантови, в съня сме квантови. По време на съня ние сме едновременно и тук, и някъде другаде. По време на съня сме и в миналото, и в леглото си, и на море може да сме в бъдещето. Тогава имаме тая възможност, осъзната, не осъзната чак толкова, да сме и тук, и някъде другаде. И хем да спим, хем да правим много други неща по това време. В несъзнаваната част частичката не съществува. Пример, и това е всъщност... Какво са установили? Сега има много добра образна диагностика и не само в момента, преди още в края на миналия век се правят проучвания, всъщност как функционираме и се правят изследвания на мозъка. Това винаги е вълнувало човечеството и мисля, че и занапред ще е така. Установили са, че мозъчните вълни по време на сън, а и не само по време на сън, през първите 7 години са тета и делта. Тета и делта, това е всъщност квантовото съществуване. Аз нямам противоречие, приемам всичко безотказно. Малките деца, както по-рано споменах, те са като чисто дъски и всичко можем да запишем върху тях. Те приемат цялата информация безотказно. Всичко, което достига до тях, то се попива и потъва там в техния паметов склад, за да излезе някакъв момент по-късно, когато им е необходимо. И тогава, чували сте, малките деца не лъжат. И това е така, защото за тях всичко е истина и всичко е възможно. И ако попитате детето, кой ви каза това, откъде разбра, то веднага ще ви каже. И ако попитате, също ако сте имали възможност скоро да разговаряте, ако не по-късно днес или утре, говорете с някои малко дете на 3, на 4, на 5 години и ще се изненадате какъв невероятен разговор ще проведете с него. Задайте му някой въпрос, където вие си имате казус и то ще ви даде съвсем различно решение. Установили са, че по принцип децата дават поне 3 варианта на ситуации, на казуси, различни от нашите. Могат да го направят много бързо. Могат да стигнат до 24. Всеки може да стигне до много повече. Знаете задачите как имат 1, 2, 3 решения, повече уравненията могат да имат, има математици сред нас, които знаят, че всъщност имаме решение, но до него можем да стигнем по различни пътища. И в философията е важен пътят, а не е важна целта. Важно как стига до него. И децата са събрали много информация през цялото това време. Около 6-7 годинки това приключва за нас, за мен специално, за моята възраст, за хората, които са преди около 20 години, 30 години, 50-40 години. Всъщност това е приключило на 7 годинки.
Сегашните деца приключват този процес на около 6 годишна възраст. Какво се случва тогава? Тогава се формира вече окончателно кората на главния мозък. Буквално става едно запечатване на всичко това, което се е поело в нас, в нашия паметов склад. Формирането на кората на мозъка започва някъде след втория месец, третия месец на бебенството и приключва сега, както казах, около 6-та му година. И всичко това се забравя, което е попаднало там в него. И оттам нататък започват мозъка да работи в бета-мозъчни вълни. Бета-мозъчните вълни всъщност ни правят такива причинно-следствени. Те ни правят линейни. И единствено, когато сме на границата между будното и заспалото, тогава са алфа вълните. И тогава имаме досег до нашето несъзнавано. Най-вероятно всеки от вас е чувал как преди сън да си намислите нещо, да си пожелаете нещо, да зададете въпрос, където някак си ви се губи отговора. И сутринта, ако не първата сутрин, то до третата, четвърта сутрин или по време на самия сън, ви ще си намерите някакво решение. Ще имате някаква информация, която ще излезе от вашето вътрешно аз, от вашето несъзнаване. И ще ви имате отговор. Така, по време на нашия съзнателен живот след 6-7 година, всъщност част от информацията си влиза, част изобщо тази информация ние допускаме до себе си, тъй като ние сме вече критични. Нето не съществува, вече си работи за нас, не както в първите години. И тогава част от информацията я допускаме и ставаме така доста по-ограничени, според мен. И когато сме... сетих се за частичката, не че не споменах. За децата не съществува. Когато сме имали малко деца или тези, които в момента имат, са преживявали така емоцията да бягат след детето и да викат не бягай, не тичай, не ходи там, пък то се залива от смях и бяга, и тича и не можем да го стигнем. Всъщност то не чува нето. То чува бягай, тичай, върви там. От нас, когато имаме това знание, просто необходимо е само да си зададем така позитивен конструкт на изречението. Ходи по-бавно, да е по-близо до мен, това място е опасно, да го придружим това нещо с, когато искаме да кажем, че нещо е много горещо или много студено, с някакъв жест, с мимика, тъй като децата все още нямат пълния набор от смисловото значение на думата. Да подкрепим целият процес, да му покажем, че това е опасно по някакъв начин. Когато сме големи, какво се случва? Не искам да закъснея. Обикновено закъсняваме. 95% от случаите закъсняваме. Защото сме си... Вътрешното аз, това важи за всеки от нас. Когато говорим за себе с отрицателна форма, с изречението конструкта и с частичката не искам да закъснявам, ние чуваме искам да закъснея. И какво става? Нашето тяло изпълнява нашите желания, нашите мисли. То е така много послушно. И правим всичко възможно да закъснеем. През нашите сетива. Като изляза навън, на мен ще ми се стори, че е по-лесно, така съм паркирала колата, може би отляво да изляза, не от дясно. След това ще ми се стори, че една улица е по-свободна от коли, аз ще мина от там, а не от другата. И тялото ни помага и ние закъсняваме. Сетивата ни помага, защото ние работим през нашите сетива основно. Обаче, ако си кажем, аз искам да отида на време, искам да пристигна на време и да си обоснова защо искам, защото ми е важна тази лекция, защото ми е важна тази среща, каквото и да е, защото и да имам смисъл на своето пристигане, на своето съществуване. Чували сте, може би, някой от вас за Виктор Франкъл, който е написал някои книги, една от които е Човек в търсене на смисъл. Той в концлагер е забелязал, че не най-физически издържливите хора са оцелели, а всъщност дори много по-слаби са се справили с трудностите там
установила, че този, който има смисъл за какво да излезе, там той е оцелял най-дълго и успявал до края, когато всъщност са ги освободили тези хора. Той е написал истории. Самият той по този начин несъзнателно се е дал смисъл: аз съм психиатър и аз ще установя какво е това. Неговото любопитство му е помогнало да оцелее през тази кауза, да разбере какво се случва, кое помага на хората да оцелеят, да преживеят всички незгоди там. И това е неговия смисъл. Когато имаме смисъл, ние живеем. Когато загубим смисъла, когато загубим своята пътеводна светлина, своята пътеводна звезда, ние полека-лека угасваме. Така че търсете си смисъл, намирате се дори в малките неща. И в болницата, когато чуя: аз не искам да съм здрав, не искам да съм болен, една от първите неща, което правя, е да помогна на тези хора да си пренаредят конструкта на изречението, то да бъде: аз искам да съм здрав, аз съм здрав. Това е избор. И защото дали имам малки деца, дали искам да си видя внуците, дали каквото и да е. И колкото е по-дългосрочно, толкова по-добре. И колкото дори да имаме малки стъпки, имам смисъл за това, имам цел и каква си, след това я продължаваме. Още преди да сме изпълнили, си набелязваме следващата цел, следващия смисъл в живота. И това нещо ни държи на пътя, житейския. И ни задържа оптимално дълго време. Не знам как ще съм допуснала нещо. Да, и наскоро говорих с една жена, педагог, тя е пенсионера вече, учител в детска градина беше. И тя си спомни, че едно време в университета си ги учили на това, че малките деца, всъщност конструкта на изречението, когато говорим с тях, трябва да бъде позитивен. Частичката не да не присъства, но ценно знание, което е било предавано и заучени в университета. Сега не знам дали е така, но ми се струва, че не е, за съжаление. И когато вие го знаете, може да споделите с приятели по-късно днес, утре, други ден и да го прилагате с децата, които са около вас. И това в голяма степен е заложено в позитивната психология, позитивната психотерапия. Не аз да седна на един стол или на дивана вкъщи да си представям хубави неща, а по-скоро да седна и да тръгна и да правя действия и да съм позитивния конструкт. Какво искам, какво мога, какво ще направя, но така че да няма отрицанието не. Какво се случва в нашия мозък, когато въпреки всичко, което знаем, изпадаме в някаква ситуация, която е стресова за нас. Стресовата ситуация за всеки от нас е различна и отново стигаме до опита, който имаме, личен или на хората преди нас. И тя се преживява като много силна емоция, много силно чувство, което буквално ни залива. Дори да сме много добри пловци, понякога на всеки се е случило във водата, в морето, да дойде една вълна и да ни залее. И тогава, лично аз, давам това за пример, защото се е случвало, и въпреки че съм спокойна и влизам в това море, че мога да плувам и нямам никакви притеснения, дойде такава вълна, аз в първи момент съм объркана. Остана откъде, на къде се обърна, откъде да изляза, да изплувам нагоре, надолу, губи ми се всичко, защото емоцията е много силна. И така се случва, когато има някакво събитие, за което нямаме достатъчно информация. Защото аз съм виждала едно гладно спокойно море и изведнъж е това някаква вълна. И тази емоция, заливайки ни блокира, защото в стрес става една промяна в дишането. Дишането става или много бързо и учестено, става едно повърхностно, или става отсъства, в смисъл замръзваме. От реакциите на стрес, замръзване. И замръзвайки ние всъщност, или пък дишайки учестено, ние лишаваме достъпа на кислород. Нашето тяло лишаваме. Няма достатъчно. Какво се случва? Представете си, принцип, нали, то си върви кислород, кръвта, кръвообращението, се циркулира. Когато обаче има недостиг, блокирали сме дишането, или едно бързо такова не е дълбоко, стига до тук, обаче до тук не стига. Това е много важно място. Това е префронталния кортекс. Това е мястото, където избрала съм тази илюстрация, тъй като се вижда отгоре, където
какво се случва, в коя зона на мозъка какво се случва, тук всъщност се вземат решенията. Това е мястото от мозъка, където се вземат решения и аз ще направя това и това. Прави се един план, прави се там един мониторинг и дали ще проработи този план. Когато допуснем да го изпълняваме, пък отново споредно с това правим мониторинг. Това добре ли се случва или малко да коригирам. И така. Обаче, няма този сектор не работи. Остава тук, действат и основните, автоматичния мозък се включва. И ние работим по дефолт. Включва се това, което сме заложено в нас. Не включват се онези първи месеци и първи години. И затова в ситуация на стрес хората са много по-различни. Или понякога си казваме за себе си, как може да направя това, след като аз знам еди какво си. Или пък този човек е толкова умен, толкова добър, толкова интелигентен, не знае толкова. Как може да направи точно това, след да постъпи така? Ами, преживява някакъв стрес. За момента е изключен префронталния кортекс. Това е блокирал и докато не намери начин да си възстанови дишането, това е от една страна, това е бързото и да си включа аз режима пълноценен на действие. От друга страна обаче е много важно да си набавим информация какво не се е случило. Какво се е случило? Защо не се случва всичко това? Необходимо е да направим баланса между рационалното и емоционалното. Дясната половина на мозъка е емоционалната, правата винаги настъпва през дясната половина, през емоционалното и някак си представете си една везна, мозъка, неговите части, как става един дисбаланс. И докато аз не си събера знанията, информацията, какво се е случило с мен, това е много важно да търсим отговор. Когато има нещо неясно, да търсим отговор. За да може да си направим, да си върнем баланса. Аха, това е станало, еди какво си. Например, преди седмица бях в мола в Пловдив, какво се случи там. Бариерата е вдигната, влизам на закрит паркинг и влизам. Безплатен е най-вероятно в Търново, е безплатен паркинг. И постоянно на други места, събота, неделя, влизам си без да има някаква пречка, преграда. Не прочетох никъде, не видях да пише 2 часа, 1 час, 3 часа. И си паркирах, излизам, само че съм стояла с моя изненада повече от 2 часа. Като оправдание, нали, ще кажа, веднага бях дъщеря си, тинейджър, как имаше доста време по магазините. Какво се случва? Бариерата не се вдига. Колите преди нея си минават и аз ето, бариерата падна и свети в червено, заплатете. И нямам талонче, нали, става паника. Какво става? Бъркам да извадя, виждам, че има посттерминал. Добре, търся картата, заплатя с карта. Само, че пък всъщност тая машинка беше, знае с колко време съм стояла. И така едни минути на чудене, през това време колите отзад свирят. Идва един човек, който е от персонала и натисна нещо, ето платете с картата, платих, окей. Но всъщност тези хора зад мен познаеха, че аз идвам от едно място, където нямам ограничения за времето. Или преди това съм била на паркинг, където е безплатен събота и неделя. И някак щяха да бъдат по-толерантни. Щяха да си обяснят, да, ето тази кола е с великотърновска регистрация, както едно време баща ми като кара, ще каже, ево сте го сега, той виждаш, че е с Хасковска или с Софийска. Той не от тук, нали, няма проблем, кара бавно. С много разбиране подхождане. И тези хора нямаше да имат този гняв и тая бурна възбуда в себе си, че някой тук не се справя. Ако имаха обяснението какво се е случило всъщност с мен, каква е моята причина да направя така неадекватна реакция в техните очи и действия. И така, предполагам всеки от вас има моменти, когато се казва, после аз се познаех, да, всъщност. Така че проявяйте разбиране към хората, които правят нещо по-различно или се струва не на място. Те си имат причината да са такива, имат си някакъв друг опит. И с това са и важни дихателните практики. И тук ще допълня, че тия дихателни практики просто да ги знаем и си кажем, аха, тук има една дихателна практика, аз ще си я запиша или ще имам в телефона си. И ще се сетя за нея в момента, в който съм стрес, ще се сетя за тази дихателна практика и ще почна да дишам по този начин. Нищо подобно.
какво се случва? Изключен е предния дял, изобщо не се сещаме и ако няма някой до нас да ни каже вдишай, да ни хване за ръката, за рамото и да ни върне тук и сега и да ни напомни какво да правим, ще ни отнеме повече време. Така че дихателните практики работят наистина, ако някой ни подсети, и могат да заработят и автоматично. И ако преди това сте си направили такива едни упражнения, поне месец и половина, 2 месеца, ако сте ги превърнали в автоматичен режим. Има много добри дихателни практики. Мисля, че вчера от лекторите споменаваха квадратното дишане, дишането. Всъщност всички лектори, които направиха медитативни техники тук в залата, казваха дишаме 3 секунди, издисваме 6 или обратното или по някаква друга схема. Ако това сме си го отрепетирали преди, сме си го направили автоматичен режим, то се включва автоматично. Без дори да се замислим, 4 секунди ме е спряла тук въздуха, не ми достига, нали, блокирала съм или не ми достига достатъчно, 4 секунди ще издишам, 4 секунди задържам, 4 секунди ще вдишам. Ако преди това съм упражнявала това квадратно дишане. И се сещам сега, не е част от лекцията, не знам дали ще ми стигне цялото време, но защо е необходимо месец и половина? Защо са необходими едни 40 дни? За част от клетките са необходими, сега в последните изследвания, мисля, че 12-14 дни, за другата част. Общо взето за цялото като цяло за клетките, между, мисля, че 12 до 40 дни е необходимо да стане промяна. 40-дневният срок е така много интересно това обяснение. И мисля, че като... Сещате ли се 40 дни, кога имаме? 40 дни? За помен. 40 дни преди да се роди детето. 40 дни след като се роди детето. Да не излиза навън. Какво значи това? То няма да излиза навън. Защо? Младите хора, младите майки сега общо взето не могат, и не сега, и преди, може би голяма част се чудили защо. И то няма да се разболее, аз ще внимавам с кого ще го срещна по пътя. И не е това идеята, не е лесна идеята. Идеята е, че 40 дни е времето, което е необходимо да създам здрава емоционална връзка с детето си. И от друга страна детето с мен и с всички близки от семейството. Това е времето, което аз знам кое е моето сигурно място да изградя бебето, се научава. И затова в съвремето ни много деца и много родители няма добра връзка помежду си. Защото ни от 5-я или от 10-я ден това дете е в ръцете на кого ли не. И то всъщност се научава, че тук е безопасно и там е безопасно и за мен няма никакво значение къде ще бъда. 40 дни при загуба, защото е необходимо едно такова технологично време. Има едни ритуали през цялото време, какво да направим на 3-я, на 9-я ден, на 40-я. 40 числото къде присъства? 40 години да не празнуваме. Защо? Защото на 40-та година да останем сами със себе си, да си направим една равносметка. То направих аз през тая 40-та година. Всъщност това е времето, което оставим сами. Какво постигнах, какво мога друго да направя, какъв съм, къде съм. Така че аз, преминавайки 40, аз имам една стабилна основа да продължа напред. Имам достатъчно знания да си ги събирам в тая годишнина, за да продължа напред. Имам силата и увереността, че ще се справя. 40 години Моисей бродил, докато стигне обетованата земя, обещаната земя. Числото 40 е свързано в Библията почти с всички препятствия, които са преминавани тогава. Каквото и да има, то е числото 40. 40 дни са минали, докато направи своите чудеса Христос. За 40 сребърника е продаден. Числото е така доста знаково и присъства на много места. И всичко това идва да каже, че след 40-тия ден настъпват промени. Това е оптималният срок, който трябва да изтърпим, да издържим, когато, ако някой е ходил на фитнес, на някакъв спорт, след 40-тия ден, на месец и половина започва тая видимата промяна в тялото. И всъщност, вече когато сме във втория месец на някакво занимание, дали ще е спортно или друго, след този 40 ден, след месец и половина, ние си търсим някакси от само себе си, имаме желанието дали ако ходя на кръчата по рисуване, вече тая потребност имам аз, когато ми дойде деня, аз трябва да го пропусна по някаква причина.
така сякаш отвътре ме напира да си хвана с четката или молива, или пък да отида и да правя някакви движения, нищо, че не съм в залата. Така че това е времето необходимо да се създадем навик. И всъщност всичко опира до едно желание, до едно намерение, до волята да се променим. Не толкова трудно, както вчера Емилия Белчева каза. Всичко е рутина, всичко е навик. И всичко може да бъде променено, да се промени и нашето състояние, здравословното. Няма да имаме време, но тази реакция на стрес, която набързо ще премина, какво се случва, когато се регистрираме каквото и да било като стрес за нас, макар и за другите може да не, и това му се регистрира заплахата, предаване визата и тя решава как да действа тялото действа през надбълбречните излези. И те отделят основния кортикоидни хормони, кортизол всеки е чувал. Какво прави този кортизол? Той привежда нашето тяло в готовност, мускулния, двигателния апарат се привежда в готовност, за да отреагираме. Бягай, бий се, класическата реакция за стрес. Замръзни винаги е първото. Първо винаги замръзваме, може да е за части от секундата, може да е за няколко секунди, различно е времето, за да преценим всъщност аз какво да направя. Тялото си прави един бърз скрининг. Аз имам ли достатъчно сила физическа да се преборя и бягам ли достатъчно бързо пък да избягам. И като може да сме силни не само физически, може да сме така и ментално силни, за да влезем в разговор, но и всичко това и ментално да победим и през интелекта и знанията си. Но всичко това не ставаме така с сърце живое, да помислим с ръце на кръста, всичко се случва много бързо, без дори да го осъзнаваме. Какво се случва? Избрах тази илюстрация и това реших, че е важно да го споделя, тъй като когато работя с пациенти, го ползвам и на тях някакси много бързо им се подреждат нещата и бързо се променят в действията си и в начина на мислене. Ако това, което се е натрупало, този кортизол, не е само кортизол, но така е най-познат, не се изразходи. Той превежда тия мускули в напрежение, ръцете, краката, тялото ни. И добре, ма ние не действаме. Не казваме. Действие имам предвид, че дори да го изговорим, да кажем, чакай малко, нали, аз това не съм съгласна да го направя, или не искам да отида там, не искам да слушам това, каквото и да е. Тук потребявам частичката не и какво става? Искам да слушам, искам да го направя. Всъщност това не е за мен, това колко е закоренено всичко в нас начина на говорене и на мислене. Така. Хубаво е да си направите позитивен конструкт. В момента явно и притеснение, така ми изгра малко шега с мен. Но защото всички сме подвластни на първите 7 и първите 9. И ако аз намеря начин да отреагирам на момента, ще бъде много добре. Ако не успея на момента, тогава малко по-късно, мога по друг начин. Мога да седна да израскам, това е много добра техника израстването. Мога да си пусна силна музика и да пея, музика, която е в унисон с моята бурна емоция, каквато и да е тя. Много неща мога да направя. Мога да отида да излизам топка, мога да си сложа боксова круша. Всеки от вас сигурно е попадал на тази информация цяло преди 30 години, поне аз така съм стигнала до нея в японските корпорации, как има боксова круша с лицето на менеджера и там съвсем спокойно работниците отиват и удрят. Защото е нормално да има така търкания, разногласия, да има моменти на емоционални. И е важно обаче този човек се изкара емоцията. Защото нашето съзнание не прави разлика дали срещу мен е шефа ми, който и да е. Човека, който е предизвикал агресията, или е само образа. Дори да бъде един камък, аз се кажа, този камък е този човек, и аз взема и го хвърля надалече от мен. Каквото и да е. Или да го нарисувам, да го смачкам, да го скъсам, каквото и да е. Но тук аз ако си кажа, това е такова, моето съзнание го приема за такова. И аз го отработвам. С това е много важно да се отработват. С това и терапевтите, когато работят. Така абсурдно търсят къде е причината, за да може да се отработи ситуацията, да се преиграе наново и да я направим както за нас е правилно, както за нас е редно. И да можем да освободим този емоционален заряд. Ако не го освободим, той стои там известно време, след което се
трансформира по някакъв начин. Няма да навлизам в подробности, но тая енергия, нали, тя не се губи, преформулира се, преформатира се, отива някъде другаде. И полека-лека започваме да реагираме през нашето тяло, през органите на нашето тяло, защото ние разполагаме с тялото си. Ако на съзнателно ниво не може да вземаме решение да ги осъществяваме, то тогава мозъка не може да бъде до безкрайно заед с това, тук да мисля какво казах, какво не казах и като грамофон на плоча, защото той е така енергоемък орган и той гледа пък да си спести всичката тая енергия за нещо друго и да живее по-дълго и съответно прехвърля на тялото през органите. Всеки орган има някаква функция и съответно се намира как да реагира. Няма да влизам в подробности. И темата с вода. Правим нещата. Казахме, преповтаряме моделите. Много пъти. Повтаряме, колкото и да не са ни харесвали. И няма дори, има начин да го променим това, съвсем осъзнато, когато се зададем въпросите, той човек какъв е бил, какво е потикнало да бъде такъв. Когато се зададем въпроси и получим отговори, дали е имал избор да бъде нещо друго. Аз имам ли избор? Това е най-важното. Аз съм тук и сега. Единствено аз мога да променя цялото това нещо, което се случва около мен. Няма значение дори кой какъв е бил, дори предишните ми животи нямат значение. С какво ще ме помогна? Аз съм в тази реалност, в тази действителност и аз мога да действам, мога да направя своя избор, да взема решение. Вземам решение, като се откажа от много други неща, но трябва да действам. Дори погрешното действие в даден момент е по-правилно от никакво действие. Защото ние като сбъркаме, ако решим, че не е окей, добре, има следващото действие, ние ще се излезем на нашия път. И това е много важно да познаваме себе си и за момент ще се върна 3 минути, много благодаря, ще стигнат. Името, което ми дават, обикновено е така на някой човек от рода. И този човек, щом е преди мен в рода, и той е приет и зачетен, значи аз ако бъда като него, окей, аз ще съществувам и ще бъда приет. И това става толкова автоматично, че не може да разберем в кой момент се е случило. А малките деца, като ти си на еди коя си баба, на еди кой си дядо кръстен, на еди кой си човек. И те автоматично, окей, аз съм, не сме, приемаме всичко безотказно, значи аз съм като него, добре, приемам цялата негова програма. И когато името, което са ни дали, малко по-късно ще видите в работилничката, примерно една Милена, съдържа Милка. Те винаги се решават ситуациите през това да са мили, да са добри, добри, Доброслава, Добромира. Те са добри. Весела, аз винаги съм весела. Повечето добре, аз си решавам нещата по забавния, по веселия начин. Аз така съм устроена. Всъщност това са ми закодирали в мен. Аделина съдържа ад. Така, познавам някои жени и зложница. Трудно стават нещата. В момента обаче, в който каже, това ми е дадено, обаче аз мога да го променя, осъзнаванията, всъщност всичко е в нашите ръце. И можем да си променим миналото. Всъщност един въпрос, кое е първо минало, бъдеще, настояще? Някой сме настояще? Едно и също. Не чувам много, тъй като няма време. Първо е бъдещето. Като се върнем към една теория с вселенския принцип, че всяко нещо първо е било, всяко материално е било нематериално, е било идея. Всъщност първо имаме идеята за нещо. След това го създаваме. И обаче единствено в настоящето ние можем да променим. Въпреки че всичко е една точка, но тъй като ние не можем да го възприемем по този начин, все още, нека да приемем, че на този етап сега можем да променим. И в момента, в който аз си добия тая информация за нещо отпреди и си сменя гледната точка, аз мога да си променя и миналото. И тези от вас, които са имали осъзнавания по някакъв начин, или са ходили на психолог, на терапевт, или на лекции като тези от фестивала Здраве и здраве, и са имали такива аха-моменти, и всъщност те вече стават по-спокойни в дадена тема и сте си променили своето минало. И благодаря за вниманието.